Накратко за зодия Везни. Елемент. Въздух. Полярност. Положителна. Качество. Кардинално. Планета. Венера. Властващ дом. Седми. Цвят на духа. Син. Късметлийски камък. Сапфир. Цвете. Роза. Топ любовни съвпадения. Близнаци. Родени между 23 септември и 22 октомври, Везните са интелигентни, добросърдечни и отдават предпочитание на хармонията. Управлявани от Венера, те са естетически ориентирани и са чудесни посредници. Социални пеперуди, Везните процъфтяват в обкръжението на приятели и семейство. Въздушен знак, те са мечтатели с богато въображение и често си партнират в работна среда с ориентирани към детайлите знаци като деви и козирози. Живот и идентичност. Везните се стремят към балансиран живот, като често поставят под въпрос личната си идентичност. Това вътрешно търсене задава въпроса: кой съм аз? Общуването е от съществено значение, но времето за себе си е от решаващо значение, за да разберат вътрешния си глас. Въпреки външната фасада на увереност, те могат да се борят с несигурността. Любов и взаимоотношения. Когато Везните обичат, те се обвързват дълбоко. Въпреки това прагматизмът може да ръководи романтичните им избори, като понякога прекратяват връзките си поради практически съображения. Интелигентността ги възбужда, мозъчните връзки са по-важни от физическото привличане. Те обожават флирта и романтиката, но могат да бъдат нерешителни по отношение на това какво наистина искат в една връзка. Приятелства. Очарователни и остроумни, Везните могат да накарат всеки да се почувства специален. Но не забравяйте, че те са способни да накарат мнозина да се чувстват като техни най-добри приятели. Кариера и успех. Креативността и въображението превръщат работата в игрална площадка за Везните. Те процъфтяват в среда, в която вярват в проекта и имат сплотен екип. Дарби и предизвикателства. Мантрата на Везните може да бъде: нека всички да се разбираме. Те са добри в компромисите и са отлични комуникатори, като често насочват другите да видят различни гледни точки. Въпреки това фокусът им върху щастието на другите понякога може да засенчи собствените им желания и нужди. Тайно оръжие. Тяхното несравнимо въображение и креативност са тайните оръжия на Везните, които помагат за уникалното решаване на проблеми и иновативното мислене. Независимо дали става дума за изкуство или за анализ, творческият им подход се откроява.